Посолството на Турция в София е участвало в масштабна шпионска кампания срещу учители, журналисти и критици на турския президент Реджепте и Пердоган, разкрива комюнике на Външното министерство, публикувано от Nordic Monitor. Според официалния документ, Турското посолство е събирало информация за турски и български граждани, за които се е смятало, че са свързани с движението на фетолаг Юлен, Хизмет, и е докладвало на Турското външно министерство. Документът на ведомството разкрива, че списъкът с имена е предаден на полицейското управление в провинция Ризе на 11 ноември 2016 година от Генералната дирекция на консулската служба, за да послужи като отправна точка на наказателно преследване по обвинение в тероризъм. Поверителният документ включва номерата на турските и българските паспорти и на критиците на турския президент в България. Той е подписан от тогавашния ръководител на департамента Юкмен, който е първи съветник в турското посолство в австрийската страна столица Виена от януари 2017 година. През феврари външният министр на Турция Мевлют Чавушугу потвърди тайните операции на турските дипломати на чужда земя. Чавушугу каза, че турските дипломати, назначени в посолства и консулства, са получили официални указания от правителството как да провеждат подобни дейности в чужбина. Ако погледнете определението за дипломат, всичко става ясно. Събирането на разузнавателна информация е задължение на дипломатите, каза тогава Чавушугу на турски журналисти на 16 февруари 2020 година след конференция по сигурността в Мюнхен, добавяйки, че разузнаването и събирането на информация са факт.